Здрасти. Болчеби. Ето ни. Сега... Наско, здрасти. Да. Ще покажем един много як трик. Първо ще моля Наско да си изберем от тестичките. И това, ако искаш. Бери си едно, ако искаш някой. Това. Добре. Трябва ще махнем. Вземем това тесте. Естествено тестето е цепено, да не си помислите някое нещо. Да не си помисли нещо. Цепено тесте. Така. Ето. Така. Сега. Ще помня Наско да кажа едно число от 1 до 15. 10. Добре. Но, т.е. няма да видим картите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така 10 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, не крия някоя карта. 10 карти са. Така. Няма да гледаме естествено. 10 карти. Така. И ще ги събера. Така. Останалата част може да няма да трябва. Така. И сега ще помоля Наско да кажа едно число от 1 до 10. 7. 7, 1, 2, 3, 4, 6, 7. 7. Вземи картата. Погледни я. И я служи пак тук. Ето е картата. Служи я пак тук. Така. Сега кажи едно число от примерно от 1 до 5. 4. 1, 2, 3, 4. Кажи пак от 1 до 5. 1, 2, 3. 4. И 5. Така? Да. Сега ще почна да обръщам карти и ще спра, когато видя карта на Наско. 1, 2, т.е. няма да броя. Аха, мисля, че видях картата. Ако тази карта, която обърна, бъде твоята карта, ще им дадеш ли 2 лева да се заложим на блок? Добре. Ето, аз знам 2 лева. Ето и моите 2 лева. Да, ще сме тук. И сега ще видите, ще обърна неговата карта на Наско и тя е точно ето тази. Тази ли беше картата ти, Наско? Точно тя беше. Добре, благодаря, че ми подари 2 лева. Така, това беше така. Сега да преминем как го направих. Много лесно, елементарно. Така, няма никакво значение колко карти са. Единственото условие е, че трябва да видите картата преди картата на зрителя, т.е. той си избира някоя карта. Тази, например. Вие гледате долната, пак седмица пика и предната беше седмица пика, гледате, той слага и слагате останалата част отгоре. Сега знаете, че неговата карта е до седмица пика. Така. И вие ще започнете да цепите колкото искате. Някакво значение. Така. И ето както виждате, тя стана тук. Така, защото просто го цепих малко по-различно, но принципно, ако цепите малко по-малко и с по-малки числа, не би трябвало да стане така, ако цепите да речем с 3, пак с 3, пак с 3. Така, ето както виждате, неговата, как пак нещо се обърква, така няма никакво значение. Слагате си тук по средата, винаги би трябвало да стане така. Трябва да внимавате във бъркането обаче. Трябва малко повече да внимавате. Да гледате по-малко карти. Да, да речем, може да кажете от 1 до 3 число, той може да каже 2, така, някакви такива. И сега, както виждате, картата на зрителя е зад картата, която вие знаете. И започвате. Докато не стигнете до картата на зрителя. Така, т.е. тук трябва да е така. И значи, ако виждате картата седмица, слагате следващата карта и казвате... И знаете, че тя е на зрителя. Да, знаете, че тя е на зрителя. Казвате, ще им видите ли, обозовате се на някакъв блок. Ако следващата карта, която обърна, бъде твоята, то естествено ще кажеш да, защото се знае, че тази карта е неговата и вие ако обърнете тази, тя няма да е негова. Така става по-забавен трика и дръжте тази карта в ръката ви. Дръжте и я посочвайте. Той ще си помисля, че ние ще обърнете. Да, той си помисля, че ще направи така и тя ще е неговата, но всъщност ви просто ще я върнете, ще сложите и ще обърнете тази карта. Която е неговата. Да, много як трик. Забавен е. Да. И може да печелите пари с него. Това е много така. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за нашия канал. Да. И до скоро!